Здравейте. Здравейте. Тази. Добре. А какъв е поводът този път? Моля? Рожден ден. Ани има рожден ден. На колко става? На 7. Ето така. Колко ви дължа? 30 лева. Какво си ми купила? Сега ще видиш. Харесва ли ти? Да. Ще направя любимата ти лазаня. И торта съм купила. А татко ще дойде ли? Не знам, миличко. Обаче ще си прекараме чудесно. Дори и татко да не дойде, обещавам. Ще ретим ли? Ей сега. Само да извадя продуктите. Как върви? Добре. Ало. Да, здравей. Най-после. Ани, так му питаше за теб. Аз мога ли да ми размаква от тебе? Разбира се. Ани толкова иска да те види. Кога ще дойдеш? След час да съм при теб. Ани? Ани? Да? Познай кой ще дойде да ни види. Татко ти. Татко ти ще дойде да ни види.
За какво е всичко това? Как за какво? Дъщеря ти има рожден ден, забрави ли? Да. Да, разбира се. Може ли един пепелник? Ей сега. Пак си пропушил. Е. Много хубав костюм. Ти ми го купи, не помниш ли? Разбира се, че помня. Толкова те харесвах него. Сега не ме ли харесваш? Може би. Може би да, или може би не. Как си? Справям се. Къде живееш сега? Наблизо. Намерих си една квартира. А намери ли си някоя друга? С тия глупости. Ти как си? Добре съм, сигурно. Все същото. Искаш ли нещо за пиене? Имам домашна лимонада. Да, да, може. Мерси. Благодаря, мамо. Виж, мисля, че добре е да се откъснеш от всичко това. Изглеждаш изтощена. Да, като пребита съм. Защо имаш някакво предложение или? Може би. И какво е? Япония. Винаги си искала да отидеш там. Христо. Токио. Симпатичен хотел. Близо до центъра. Всичко е уредено. Прочих и този твоя... Как беше? Твоя фестивал. Сапоро. Мисля, че би било добре двамата да си прекараме заедно там. А Ани? Боже, Господи Христо. Как си представяш, че ще зарежат детето и ще тръгнат по света? Та тя има нужда от мен точно сега, от двама Таня. Ни. Моля, остави това. Зарежи тази тема. Как да зарежа? Не мога да си представя, че отново се опитваш да ме откъснеш от нея. На всичкото отгоре се правиш, че не я виждаш, не я забелязваш, не обръщаш никакво внимание. За Бога Христо, тя ти е дете. Стига вече, Сани, моля те, стига. Извинявай, стига. Не се притеснявай, миличка, всичко наред. Изпи си лимонадата. Таня? Какво е това? Изрично ти казаха, че не трябва да пиеш. Какво е това? Дай ми я. Да ти я дам.
Някакви други тайни? Наркотици? Как не те е срам? Не стига, че ни заряза тук двете да се оправяме самия, сега ми държиш и сметка. Не си заряза, просто... Просто си мисля, че ако ти се махна от главата, ако ме няма известно време, нещата някакси от само себе си, от шумът ще се оправят, не знам, това е... Сега вече съжалявам за това решение. Загаси цигарата, димиш на детето. Сега доволна ли си? Какво ти става? Къде знам какво ми става? Сигурно и аз се побъркам. Сигурно мен ме е хванал, не знам. Надявам се, като дойда тук, нещата са се променили, да са се оправили. Аз ли съм виновна? Как един път не се опита да я заобичаш, да поживееш с нея, да... Да, не стига сами. Опитай се поне веднъж, че ти дете Христо. Престани да ми говориш за Ани! Разбирам, ти не искаш ли да бъдем пак отново заедно? Всичко да бъде наред. Не искаш ли да се опитаме да бъдем отново заедно? Разбирам, не искаш ли? Тръгвай си. Съжалявам. Казах да си тръгваш. Не се притеснявай, Ани. Всичко е наред. Всичко е наред. Искаш ли торта? Всичко е наред. Все пак, ако решиш, убеди ми се. Можем да я вземем с нас. Ягодка. Хъпни си ягодка. Миличката ми.